Здравейте на всички, аз съм Джонката и днес ще си поговорим за едно от най-коментираните заглавия на годината – Mass Effect Andromeda. Очаквам сте чули все нещо за играта, най-вероятно оплаквания около лицевите анимации на персонажите, добили мим статут, но днес съм тук, за да дам една по-цялостна и обективна оценка на играта, след като вече инвестирах над 100 часа в далечната галактика Андромеда. Дел на BioWare Montreal, Mass Effect Andromeda прави голяма крачка в страни от оригиналната трилогия, до някаква степен помагайки ни да разграничим, че студиото зад нея не е точно BioWare, на който дължим първите три игри, създали огромната фенбаза на поредицата. И макар и Mass Effect да си е Mass Effect, Andromeda определено на много нива успява да внесе новия си привкус по начин, само надграждайки върху очакванията за качество и атмосфера, които предните заглавия са създали. Действието на играта се върти около инициативата Андромеда, опит на познатите ни раси да колонизират далечната галактика. След пътуване дълго 600 години, започнало между събитията на Mass Effect 2 и 3, хиляди дръзки пионери се събуждат от Криосън, за да стартират нов клон на цивилизацията от Млечния път в Андромеда. Един от тях е и нашият персонаж, сина или дъщерята на Алек Райдър, човек с титлата Pathfinder, чиято мисия е да помогне на инициативата да намери и разузнае нови планети, като прецени дали са подходящи за колонизация. Като част от Pathfinder екипа на баща си, ще имаме удоволствието да зърнем първи невижданата досега от никой от Млечния път красота на множеството чудати извънземни светове, но и ужаса от това първи да се сблъскаме с разнообразните опасности и предизвикателства, които те ще разкрият. Един наистина добре подбран сюжет за игра с толкова силно заложен Space Exploration елемент. Самата игра, въпреки някои безспорни минуси, като лицевите анимации, които на моменти са наистина гротески и части от диалозите, звучащи сякаш са извадени от беден латино сериал, все пак успява, поне по мое мнение, да достави главното, което всички очакваха от нея, а именно едно неподправено усещане за интергалактическо приключение в стила, който сме свикнали да асоциираме с името Mass Effect. Иконичните познати извънземни раси и заплетеното им минало се връщат редом с нови такива, които ще срещнем в Андромеда. Характерно за игрите от поредицата винаги е било и това да ни бъде даден пъстър асортимент от запомнящи се персонажи, особено в отряда ни. И това със сигурност отново е случая в Андромеда. И дори бедните анимации не успяха да ми попречат да се почувствам емоционално инвестиран в съдбите на екипажа си. Геймплея на Mass Effect Andromeda показва промени главно в структурата на синглплеер обстановките, като голяма част от тях вече са с open world характер. Друга промяна, която поне на мен лично доста допадна, бе преработването на комбат системата от предните игри в много по-жива такава посредством Jet Booster, който ни дава широки възможности от към позициониране по време на престрелки, нещо даващо на битките в играта едно много по-динамично и разнообразно усещане. Тази динамика бива допълнена и от новата крафтинг система, поредното добре дошло нововъведение. В Mass Effect Andromeda ще можете да сглобите всякакви футуристични оръжия, в които да вплитате множество така наречени аугментации, коренно променящи начина, по който те се държат, а вече създадените оръжия ще можете допълнително да променяте чрез модификации, които добавят допълнително ниво персонализация. Възможности да играете играта по свой начин има не само от страна на оръжията, но и цялостно като прогресия на героя, тъй като Андромеда е една от игрите с най-много менюта и точки, с които съм се сблъсквал. Нещо, което за мен лично никога не е минус, стига всички менюта да са логични и лесни за навигиране и за щастие в този случай са окей. Огромен допълнителен плюс е мултиплеер режима. Макар и синглплеера да не може да се изиграе кооперативно с приятели, от BioWare Montreal са ни подготвили доста добре работещо мулти, в което заедно с до трима съотборници можем да изпълняваме редица кооперативни мисии, използвайки доста широк набор от персонажи, някои от които са представители на извънземните раси от поредицата. Прекарах доста повече часове в мултито, отколкото първоначално очаквах, като механиката за прогресиране на мултиплеер персонажите е изградена по изключително зарибителен начин, така че стига да имате приятели, които също да притежават играта, то мрежовия режим ще увеличи времето ви пред Mass Effect Andromeda поне двойно. Технически Андромеда изглежда и звучи на ниво за AAA заглавие от 2017. Като изключим обсъжданите до пръскане лицеви анимации, може би най-големият технически проблем, който забелязах, бе липсата на оптимизация, защото макар и наистина красива, на максимални настройки 980-ката ми, подкрепена от SSD и горен клас i7 процесор, успяха да ми доставят гладки 60 кадра в секунда само в най-малките затворени помещения, като за добър перформанс в отворените зони ми се наложи да намаля някои настройки. В заключение, Mass Effect Andromeda е един добре сглобен продукт, който стана жертва на индустрия, чието виждания за качество се изкривяват все повече и повече през последните години. Аз лично прекарах множество часове пред играта и честно казано нямам търпение да продължа. Смея да препоръчам играта на всички фенове на оригиналната трилогия, както и на всички фенове на ролевите игри, особено тези, които все още не са давали шанс на sci-fi такава.
Дигитална копия на играта може да намерите на KingWin.bg, а промокод Джонката ще ви даде допълнителна отстъпка в и без това намалената цена. А сега с това ревю качено, моля да ме извините, но имам игра за допревъртане. И дори и края и да е толкова противоречив, колкото беше края на третата част, оценката ми за Mass Effect Andromeda няма да се промени, защото една игра или успява, или не успява да ме плени, а тази определено успя. Затова и отделих време да и направя ревю. А до следващата стойност на игра. GG!